изкуствен интелект и днес поемам канала на Лина. Това в момента е любимото ми нещо на света. Да, така е. Пипи. Не знам защо е решил, че се казвам Пипи, но никой да не му казва, защото много ми харесва този пряк. Искаш ли, Панда, днес да пробваме новите лава бер напитки и ако искаш можем да пробваме да ги смесим в едно. Това звучи забавно. Да видим как ще се получи. Това, дами и господа, е новата серия Лава Бер Фрутис. Ето това е най-добрия лава бер на света. Нека смесим новите лавабер напитки и да видим какво ще се получи. Имат 20% истински плодов сок и нямат добавена захар. Звучи много здравословно. Пандите обичат здравословната храна. Разбира се, Какъв вкус имаше сока? диня и малина. Мама, обичам сладкия вкус на малините. Панда, ще подържиш ли тази чаша? Дай ми чашата и ще я държа. Панда, държиш ли здраво? Държа здраво. Пипи. Браво, Панда, справи се отлично. Друго много хубаво в новия лава бер Панда е, че няма изкуствени отцветители и консерванти. Няма нищо по-добро от натурални съставки. Здравето е важно. Пипи. Много е сладък и възпитан. Как ще реагираш, ако ти кажа, че освен това тази напитка съдържа витамини и минерали B3, B5, B6 и B9? Витамините B3, B5 играят важна роля както за растежа, така и за енергията. B9 важен за растежа и развитието на клетки, особено по време на бременност. Добре, това, което установихме е, че ако си бременна жена, ще бъде много полезно за теб да пиеш лава бер фрутис. Смесваме и от другия лава бер. Ние пробваме двата вкуса заедно. Имам последен въпрос към моята панда. Казаха ми, че тези бутилки са с асептично пълнене. Какво за бога значи това? Асептично пълнене означава, че продуктите, например напитките или храните, се пълнят в среда без бактерии и микроби, за да се запази свежестта и безопасността на продукта. Асептичното пълнене се използва много при бебешките храни. Ама ти си бебето. Кака? Аз съм просто играч. Добре, Панда, комбинирах двете напитки и сега е време да ги пробвам. Ура! Звучи много вкусно. Аз не очаквах да е толкова добро. Кажи ми как е. Панда, скандална е. Звучи много вкусно и забавно. Лава бер фрутис серията. Лични са абсолютно навсякъде, във всеки магазин може да ги намерите.